Корей решава да провери дали интригата му е дала резултат и директно пита Айше какво точно се случило. Междувременно Идрис е убеден, че трябва да продължат натиска срещу Яман, като задълбочат проблемите с документите за пребиваване на Нана. Планът им е ясен да я изолират и да отслабят Яман. Айше прави болезнено признание пред Корай, осъзнава, че се е заблудила във вярата си към Ферит и именно това е накарало да скрие истината за дъщеря си. От своя страна Вулкан поздравява Ферит за приключването на делото, но вижда колко самотен е останал той заради всички мисии. Въпреки това го насърчава да не се отказва и да се бори за любовта на Айше. В имението Нана продължава да се грижи за малкия Юсуф, а той й отвръща с обич и невинност. Яман наблюдава сцената и съобщава, че скоро ще пристигне разрешението и за работа, знак, че тя ще остане до тях. Това обаче не намалява напрежението около нея. Айше събира смелост и отива при Ферит, за да се извини. Тя признава, че вече разбира причините за действията му и че всичко е било, за да защити нея и детето им. Ферит обаче не е готов да я пусне толкова лесно, настоява, че тя му дължи изгубените 7 години. Той я отвежда от дома, заключва вратата и настоява да чуе истинските й чувства. Въпреки вината си, Айша остава разкъсана между любовта и срама. В същото време Нана страда от силен зъбобол и споделя на панар, но Яман чува част от разговора и погрешно решава, че тя страда заради отменената сватба. Когато разбира истината, веднага настоява да я заведе на зъболекар, малък, но показателен жест за грижата му към нея. Паралелно с това напрежението се сгъстява. Наша проверява информация за бащата на Башак, а Нана открива, че важна снимка е изчезнала от книга Детайл, който подсказва, че някой действа зад кулисите. Ферит прави нов опит да се сближи с Айше, канейки я на вечеря. Тя отказва, но той я прегръща и заявява, че никога няма да остави, защото тя е единствената му любов. Тази сцена обаче е наблюдавана тайно от Дидъм, която веднага предприема крайни мерки, нарежда на хората на баща си да ликвидират Ферит. Идрис също напредва със своя план, намира начин да предаде Нана на грузинската мафия, което поставя живота и в сериозна опасност. Кулминацията настъпва, когато куриер пристига с документи, но всъщност е нападател. Яман реагира мигновено и се намесва, но в решаващия момент мъжът вади нож. Точно тогава Нана застава пред Яман и поема удара. Яман обезврежда и пребива нападателя, но цената е висока, Нана пада на земята, ранена и в безсъзнание. Сцената завършва с шок и напрежение, животът й виси на косъм, а Яман е изправен пред най-големия си страх – да загуби човека, който вече означава всичко за него.